Дами и господа, нашия въпрос е адресиран към госпожа Бъчварова и следния. На всички е известно, че през последните дни ситуацията на граничните пропускателни пунктове с Гърция значително се усложни. Множеството превозни средства образуват километрични опашки от двете страни на границата. Превозвачите и българската икономика трупат огромни загуби. Не е тайна, че зимните протести на гръцките фермери не са единично явление на нашата граница и се случват почти всяка година. Разбира се, не е наша работа да се месим в трудовите спорове съседната на нас държава, но наша работа е да се намесим, когато става дума за огромни загуби, които ежедневно се трупат и засягат българската икономика през тези дни. Нашия въпрос е какви мерки предприема правителството за спешно решаване на проблемите на българо-гръцката граница. За отговор,